Колеги, при разработването на проекта от така особено голямо значение и особен акцент беше поставен и на въпроса за важността, която има сензорната интеграция в процеса на ранното детско развитие. Един от нашите експерти по този проблем, това е професор Бюлент Елбасан, декан на медицински факултет в университет Гази, Турция. Thank you very much. I will welcome you all. First of all, I'm sure that you're all tired, but I will try to present as fast as I can and try to summarize everything, and it depends to her. Добър ден! Сигурна съм, че вече сте много изморени и затова ще се опитам по най-краткия начин да ви представя презентацията. Само да кажа, презентацията е изключително подробна и много информативна. Тя ще бъде качена на сайта на проекта, така че нищо няма да пропуснете. I'm a physical therapist working in pediatric rehabilitation for 25 years. Аз работя като рехабилитатор вече 25 години в областта на педиатрията. So I will present you about the sensory integration disorders and how to recognize as a professional or as a family member. Така че аз ще ви говоря днес за разстройство в сензорната интеграция и как да ги разпознавате, било то като професионалист или член на семейство, където има детенце с такова увреждане. This is my university, my rectorate building. Many greetings from the neighbor country. Това е моят университет и много поздрави имате от нашата съседна държава. So we have sensory systems that have a very important role in our lives since infancy, and we make our communication meaningful with the environment. And we use these kind of sensory inputs like tactile, proprioceptive, vestibular, hearing, seeing, taste, smell, and interoception as well. Така, ние имаме сензорни системи, които имат много важна роля в нашия живот от най-ранна детска възраст. И те всъщност придават значение на нашата комуникация с околната среда. Това са тактилно докосване, проциоптивна, дълбоко усещане, вестибуларна и баланс, чуване, виждане, вкус, мирис и интероцепция. For example, if you have one problem in that area, like interoception, if you are so hungry or if you are constipated, you will not communicate easily with the environment. Да дам един пример. Имате някакъв проблем с интероцепцията. Примерно много сте гладни или пък страдате от запек. Няма въобще лесно да може да комуникирате с външния свят. So senses are food of the brain, as you see here. If you look at this plate, some says, "Oh, I'm really hungry as we now, and I can eat everything." But some says, "Yeah, I will vomit if this kind of things as I see." И така, сетивата са храната за мозъка. Някой като погледне тази картинка и ще каже: "О, колко съм гладен", както сме всички ние сега, а друг ще я погледне и ще повърна толкова отвратително това, което виждам. So, what is sensory integration? Sensory integration is defined as a neurological process in which sensory information receives from everyone's own environment and organized and allows person to use his or her body effectively in the environment, which Ayres says. Значи, според дефиницията на Ayres от 1989 година, сенсорната интеграция е неврологичен процес, в който сенсорната информация се получава от собственото тяло и околната среда и по начина, по който околната среда е организирана и позволява на човека да използва своето тяло ефективно в околната среда. And it starts from the womb and is a part of the process of organizing sensory information in the nervous system. Започва още в матката и в утробата и продължава като процес на организиране на сенсорната информация в нервната система. So as you see here, our sensory development starts from 4 months of gestational age in the womb. Както виждате, тук започва от 4-та гестационна седмица в утробата. And most of the basic sensations are done when we born. И както виждате, повечето от основните сензорни, сетивни органи и системи са финализирани преди да бъдем родени.
But as you see here, it never stops. Vestibular, hearing, visual. Но както виждате, никога не свършва. Ето виждате в зелено показвам вестибуларната, слуховата, баланса. These sensations are still developing. Тези усещания продължават да се развиват. So sensory information provides an important way of learning and behaving. If you don't have a steady state, you cannot learn. You cannot teach anything. That's the basic idea. Сензорната информация осигурява важна основа за обучение и вашето поведение. Ако не сте стабилни, не може да учите. And it's a developmental process. И това е процес, който се на развитие. And we use just right challenge. We have to force ourselves a little bit to learn, to teach more. И всъщност тук въобще не трябва да изпадаме в зоната на комфорт, точно обратно, постоянно да се предизвикваме по-малко, за да научаваме все повече и повече. And basic idea behind that is neuroplasticity. И сенсорната интеграция допринася за невропластичността. Neurogenation and synaptogenation. За неврогенезата и за синаптогенезата. It's a process. We have to have a sensory input from outside our world. Това е процес. Имаме входящо ниво на сетивата. Or from our body. Било то от външния свят или от нашето тяло. In general, we process it in the brain. Което като общо се обработва в нашия мозък. And accordingly, the response is generated physically or emotionally. На тази база се генерират реакциите, било то физически, емоционални. If there is a problem, we call about sensory integration disorders. Ако има разстройство, тези разстройства се наричат разстройство на сенсорната интеграция. And this is the problem of recognizing the sensory information, regulation, discrimination or perception, and interoception, and forming an appropriate answer. Който се състои в разпознаване на сенсорната информация, регулацията, дискриминацията, перцепцията, интерпретацията и формиране на подходящ отговор. According to the DSM criteria, it's not a disease. It's not a diagnosis. Според DSM, предполагам всички знаете, това е наръчник за менталните увреждания. Това не е диагноза. Because there is no blood test or X-ray for that. Защото няма нито кръвни тестове, нито можеш да имаш рентгеново изследване, за да бъдеш диагностициран. According to DS, it's a sensory problem, and we have extreme reaction disorders, insufficient reaction disorders, and others as well, I would say. На тази база обаче пък имаме увреждане и това е увреждания свързани с изработката, процеса на сетивата. Имаме реакция, прекалена реакция на сетивата или пък недостатъчна реакция на сетивата. And when we talk about sensory processing disorders, we have three categories, as you see here: sensory modulation disorders, sensory-based motor disorders, and sensory discrimination disorders. В увреждането, което е свързано с процеса с обработването на сетивата, имаме три подтеми, три подкатегории: модулативно сензорно увреждане, сензорно увреждане на базата на моторно сензорно увреждане и сензорно дискриминативно увреждане. Here we have the over-responsibility, under-responsibility, and seeking or craving. В първото имаме прекалено голяма реакция или по-занижена реакция или такъв, който търси постоянно сензорното стимуланти. Here we have the dyspraxia or developmental coordination disorder or postural disorder. В второто моторното може да имаме диспраксия или постурално увреждане. Here we have problems with our basic sensory issues. А и в последното, което е свързано с дискриминацията, е свързано с нашите сетива. So it's seen in a rate of between 40 or 90% in children with developmental disorders. Среща се от 40 до 90% в децата с развитийни увреждания. And generally the symptoms are associated with social impairments in normal population as well as 15%. В цялостното население възлиза на 16,5%, близко до другите вид увреждания. До процента на другите вид увреждания.
if a child who processes and integrates sensory inputs correctly can be cheerful and alert, flexible and adaptive, they can calm himself or down easily, copes easily with stress, like contact, doesn't always want hugs, may maintain optimal alertness, broad nutritional diversity, and goes to sleep easily. Така, значи ако имаме едно дете, в което няма проблем в обработката и интеграцията на сензорната информация, тогава това дете ще бъде радостно, ще бъде гъвкаво и адаптивно, ще се успокоява лесно, ще се справя с стреса лесно, ще харесва контакта, няма винаги да иска да бъде гушкано, ще бъде постоянно на щрек, нали, оптимален ниво на щрек, ще се храни много разнообразно и ще заспива лесно. If they have a problem, they can constantly weaning, hard to calm down, just happy to be held, grumpy and picky about eating, poor sleeping adaptations, irritable and distracted, 2 or 3 years old, shy and timid. In the next 3 years, he becomes disorganized, grumpy and touchy and clumsy as well. Response to sensory input is poor and recovery after a disturbing stimulus is different and evident from the early age. And this leads to academic disorganization. И точно обратното пък, ако детето има проблеми, не може да обработва и да интегрира сензорната информация, тогава почва, постоянно плаче, трудно е да го успокоите, много е щастливо постоянно да бъде гушкано, недоволно е и капризно относно храната, или лошо спи, лошо се адаптира, раздразнено е и разсеяно. 2-3 годишно става и продължава да бъде срамежливо и затворено. Следващите 3 години, като премини 3 години, обаче става дезорганизирано, с лош, така, постоянно оплакващо се и много чувствително. Отговора му към сенсорната информация е лош и възстановяването след стимули, които го разстройват, е различно. И се различно от доказателствата, които са за тази възраст. Това задължително, доказано, академично води до след това лоши резултати в училище. We have 2 theoretical backgrounds about that. One is functional model and other is dysfunctional model. Има 2 теоретични модела, които говорят за тези последствия. Единият е функционалния модел и другият е дисфункционалния модел. If you talk about functional model, we have 4 levels. Here we have the. Ако говорим за функционалния модел, имаме 4 нива. Here we have the sensations. Това са чувствата, усещанията. Here we integrate all the senses in the second and third level. Тук интегрираме всички усещания на второ и трето ниво. And as an end product, we have the ability to concentrate. И като краен продукт имаме възможността да се концентрираме, да се организираме, по-добра самооценка, по-добър самоконтрол, по-самоуверени, възможност за добри академични резултати, капацитет за абстрактно мислене и специализация за всяка част на тялото и на мозъка, или така наречената латерализация, както ни казваме. Ако проблема е в тази сфера, тогава пък накрая ще имаме тук проблеми. If you look about the dysfunctional model, ако погледнем на дисфункционалния модел, as you see here, different parts of brain is responsible for that. Както виждаме тук, различните части на мозъка са отговорни за различните сфери. Here we have the sensations, basic sensations. Тук са усещанията, основните усещания и сетива. We may have sensory responsivity problems or discrimination problems. И ние може да имаме начин, по който се sensory, please repeat the last one because discrimination. Може да имаме дискриминационен отговор или пък съответно да отговаря реакционен модел. This is a subject for just one lecture.
Само това е въпрос на цяла лекция, само този слайд, така че няма да влизам в повече подробности. So, as I told you before, sensory processing disorders are in three phases, and we can see under modulation, over responsivity, under responsivity, and staging and crowing. This is motor problems, posture and praxis, and this is discrimination problems, which can be. Както виждате, times. Извинявайте, защото колежки ми правят знаци вече на 3 места. Вниманието ми всъщност, уврежданията, които са свързани с обработването на сензорната информация, влизат в тези 3 подкатегории: модулационни увреждания, моторни и дискриминационни. So, how do we see these disorders in daily life? Как виждаме тези увреждания в всекидневието? If the child has a poor sensory perception, they have difficulties in recognizing, distinguishing and interpreting the disease. Ако детето има лоша сензорна възприятие, тогава има проблеми в разпознаването, разделянето и интерпретирането. And we have problems in tactile, proprioceptive, vestibular, visual. Които пък функционално се отразяват в тактилни, проприоцептивни, вестибуларни и визуални. Again, if the child has a somatic dyspraxia, ако детето има само соматодиспраксия, which means that the child has especially tactile perception for motor planning, including imitation, planning and sequencing. Just a moment. Така, ако детето имаме диспраксия, тогава виждаме дефиниция какво представлява това. Лесна тактилна перцепция, лоши моторно планиращи умения, които включват имитация, планиране и поредност на изпълняване на действията. So this child may have a problem in learning new skills, in using pencil, in poor performance in activities of daily living, and limited play skills as well. И така, това дете всъщност ще има проблеми да научи нови умения, особено свързани с тактилната обратна информация и проблеми да се облича. Ще има проблеми да използва молив и много лошо ще се справя там, където се изисква добра позиция на тялото, имитация, като примерно в футбола, в танцуването. If the child has a vestibular or bilateral integration deficit, ако детето има вестибуларни и билатерални дефицити, they may have problem in scissor cutting, тогава няма да могат да режат с ножица, difficulty in standing upright, няма да могат да стоят прави за дълго време, difficulty following a moving target, няма да може да проследяват лесно с очите обект, който се движи. And lately they will develop poor hand preference. И по-късно ще имат съответно, няма да имат силна ръка, водеща ръка, няма да формират водеща ръка. If the child has a visual dyspraxia, I mean with vision, ако детето има визиодиспраксия, т.е. нарушение в зрението, you will see writing, painting and drawing problems. Ще забележите проблеми в писането, рисуването и difficulties in visual games. Проблеми с визуалните игри или правенето на пъзли. We have sensory reactive challenges, as I said before. They may have hyperreactivity, which is increased and exaggerated reaction to typical levels of sensory stimuli that interfere with participation in daily activities. Значи, какви други предизвикателства по отношение на реакцията може да имаме? Хиперактивност, която е повишена реакция до типичните нива на сензорните стимули, която се свързва с участието в всекидневния живот. In hyperreactivity, we have low or no reaction to typical sensory stimulus that interferes with participation in daily life. А пък в хипореактивността точно обратното, имаме ниска или липса на реакция до типичните сензорни стимули, които всички ние имаме в ежедневния живот. Цялата презентация имате, нали, виждате колко е подробна и колко е важна. Така че нали ще я качим на сайта. We have some predicted patterns of sensory navigation disorders in infants as well. Така имаме възможност да кажем за някои
шаблони на увреждания на сензорната интеграция, които със сигурност ще се явят в децата. If the infant has increased responsiveness, we call them as the fuzzy baby. Ако имаме повишена реакция, повишен отговор на стимулите, тогава го наричаме шумното бебе. If they have decreased responsiveness, we call them as the sleepy baby. Ако имат намалена реакция, тогава спящо бебе го наричаме. If the infant has a vestibular and posterior bilateral integration problem, we call them as clumsy baby. Ако детето има вестибуларна и посторална проблема с интеграцията, тогава го наричаме несръчното бебе. If they have a praxis or motor planning problems, we call them as disorganized baby. Ако имат проблеми с моторното планиране или с праксиса като цяло, тогава го наричаме неорганизираното бебе. So these all leads to sensor integration problems. Всичко това задължително води до сенсорни интеграционни проблеми. These are the characteristics of a fuzzy baby. These are the Characteristic of a fuzzy baby. Yeah. Това са характеристиките на шумното бебе. Yeah. I'm not going by one. We don't have the time. Yeah, that's why. Характеристиките на спящото бебе. This is the characteristic of a clumsy baby. Характеристиките на несръчното бебе. And this is the characteristic of the disorganized baby. И характеристиките на неорганизираното бебе. Yeah. So we use evaluation techniques about that for reactivity and perception as well. Разбира се, използваме оценъчни тестове, съответно да оценим съответно тези сензорни увреждания. We call SIP test, sensor integration praxis test. Първият тест е SIP тест. We use SPM, sensor processing measure preschool. Вторият тест е сензори процес на тест за оценка на сензорната интеграция в предучилищна възраст и наблюдения. Използваме различни скали като тестове. In summary, the final step in the evaluation process is the synthesis of an interpretation of the evaluation program. Всъщност крайната стъпка в оценъчния процес е синтез между интерпретацията и оценъчната информация. We should use the informal assessment tools. Трябва да използваме такива пособия, средства, които са използвани от другите, нали, с голям опит. A good evaluation and observation can lead you to the correct intervention. И добра оценка и наблюдение със сигурност ще ви доведе до правилната интервенция. These are the steps. We identify the child's strengths, participation challenge. Това са стъпките, в които трябва да направите при взимане на решения. Hypothesis. Първата е определяне на силните страни, участието на предизвикателствата, в определяне на силните страни на детето и в участието. Следващото е провеждане на цялостна оценка. Следващата, третата е генериране на хипотеза. Четвъртата стъпка е развиване на скала и поставяне на цели в тази скала. Следващата е определяне на крайните резултати, решаване на методите за интервенция, провеждане на интервенцията и отново оценка на резултатите и мониторинг на процеса. So, do not guess. Evaluate, we say. Test, not guess. Всъщност казваме, не се опитвайте да предположите, оценете. Thank you. Благодаря ви.